Тя взема пистолета. Стой! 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 Кой се стреля? Излезте тук! Излезте ми, нека ще го застрелям! Излез! Насам! Давай! О, двама! Измъка! Излез тук насам! Насам ще стреля, бей! Цигани! Ще стреля, бе! Бе, батко, моля ти се, бе! Аз имам 3 деца, батко! Ей, ей! Ей! Полицията ли? Да. Искам да ви съобща тук за една кражба. Влезнаха в двора ми, откраднаха ми кокошките. Фанаха ни роми, как да ми крадат кокошките. Да. Ще ме чакам. Окей, айде. No? Добър ден. Добър ден, господин полицай. Фанахме ни роми тук в къщите. Как ми крадат кокошките и ги вкарам в плевнята. Завързал съм ги. Може да дойде да проверите. Заповядайте, господин. И както си вървя в двора, чувам някакъв шум. Взех пистолета, набарах ги вътре в кокошкарника, как крадат. Натупах ги едно хубаво и ги вкарах тук в плевнята. Сега ще ви ги покажа. Да. Заповядайте, господин полицай, вижте ги колко са красиви. Вижте, ето, отваря се. Ето ги хубавците. Не дай, батко, моля ти се, бе! Господин полицай, ето ги, вижте ги. Вие какво правите ви това, момчета? Ало, батко, 2 деца им, бе! Батко, взима голема, бе! Това позволява ли да влизате в двора ми? Ама, батко, моля ти се, бе! Деца нещо имате ли? Имаме деца, бе, батко, Дай 5 се, деца бе, им, бе, бе! срам, бе. Нямаме къща, бе, батко! Семейство съм, бе, батко! Ей, да възпачкаме! Ей! Не, бе, батко! Спокойно. 5-члено Ще дете ги има, закараме бе, да разпитаме. батко! Ей, ги да опиди, бе! Така, господин полицай, Ще ги осъдим. ще ги осъдим. Така. Той не може така да се влезе в чуж двор, нали ме разбирате? Да, това знам много добре. Да си понесат наказанието, което трябва. Господин полицай, що ме така? Тези като колегите да ги... Да звъня един телефон. Да си ги... Такова ти в районното. Да. Нали, чисто и просто. Така да бъде. Готови са. Добре, господин полицай, надявам се на вашата колега. Ама, батко, как може, бе, не съм разделена, батко! Кой ще прави без братина, кой ще прави децата? Мама, не,